Здравейте всички! Аз съм Готика47 от Vodahest TV и днес ще направя ревю на един много хубав бюджетен геймърски хедсет, а именно Logitech Astro A10. В това видео ще разгледаме дизайна, ще тестваме звука в различни игри и ще видим как се справя микрофонът, така че нека започнем с анбоксинга. При отваряне на кутията намираме самия хедсет, 3,5 мм кабел с дължина от 2 метра и контролер за звука, разклонител към него и няколко книжки, които никой не чете. Дизайнът на Astro A10 е класически с over-the-ear слушалки, които покриват цялото ухо. При мен имаме бяло или лаво, но се предлагат в черно, сиво и зелено. Пластмасата е матова и не задържа никакви пръстови отпечатъци, а качеството на изработка е много добро, защото се усещат солидни без никакви скърцания и пукания при ползване и както виждате, държат на тормоз. Ако мога да направя това с тях, значи ще издържат и на дълги гейминг сесии. Просто не ги хвърляйте в другия край на стаята. Белият дизайн използва много пъстри цветове и наистина заслужава името си Astro, защото си го представям на главата на някой астронавт. Наушниците са от мемори пяна, която е страшно мека и е покрита с текстил, за да не се запотяват ушите ви. Хедсета може и да се регулира с плавните механизми от двете страни, така че да ви пасне перфектно. Също харесвам и видимите кабели, които сме виждали и при други хедсетове на Logitech, които тук имат ярък ментов цвят. След като го сложа, усещам добра изолация от външни шумове, като например климатика или компютъра ми, и освен това не пропуска никакъв звук навън. Трябва да спомена и нещо, което някои от вас са забелязали. Този хедсет е доста малък и бих казал, че е перфектен за деца. В момента е на макс, за да пасне на главата ми. И да, имам голяма глава и голяма коса, но го имайте в предвид, ако мислите да го закупите. Ушите ми са малки и пасват вътре без проблем, но ако вашите са по-големи, може да им е малко тесничко. Ето видимо сравнение с чашките на моя Pro X2 Lightspeed. Въпреки че нося очила, мога да кажа, че хедсета е адски удобен и почти не се усеща заради меката част отгоре и защото тежи само 246 грама. Макар и лекото движение на чашките също помага да паснат на формата на главата ви. И най-големия бонус е, че може да свалите възглавничките от наушниците, за да ги почистите или смените. Това е нещо, което мисля, че всеки геймърски хедсет трябва да има, защото значително увеличава живота му. Време е да ви кажа и как се справят 32 мм драйвери в комбинация с новия Astro Audio V2, система направена специално за гейминг. Пуснах любимата си музика и бях приятно изненадан. Звукът е добре балансиран, с много хубав бас и е адски силен с чувствителност от 102 децибела, така че ще звучи добре, дори ако сте свързали слушалките към контролера на вашата конзола. Знаете, че съм много голям фен на шутерите и там успях да чуя всяка стъпка и изстрел около мен, което е много важно, ако играете Marvel Rivals и искате да знаете дали противниковия Spider-Man се е хвърлил по вас. Ако пък нещо в аудиото не ви хареса, винаги може да го промените с еквалайзера на компютъра си, но определено за тази цена Astro A10 предлагат страхотен звук. Звучи добре при музика и филми, но както казах по-рано, е направен специално за гейминг. Стигнахме и до микрофона. Той е сравнително дълъг и много подвижен, за да го позиционирате удобно пред лицето си и лесно може да се изключи, когато го повдигнете нагоре, без да трябва да се ровите в менюта. Ето как звучи той, директно свързан с камерата ми в стая, където работи компютър, климатик и пречиствател на въздух. Гласът ми се чува ясно и отчетливо, а шумопотискането се справя добре с околните шумове без никакъв допълнителен софтуер. Според мен, гласът ми се чува супер, особено ако искам да играя с приятели онлайн. Както споменах по-рано, Astro A10 идва с цели 2 метра кабел с удобен скру за регулиране на звука. Предостатъчно е за да стигне до задната част на компютъра ви и освен това е съвместим с PC, PlayStation, Xbox и Nintendo Switch. Повечето конзоли имат жак в контролера, така че дължината на кабела никога няма да ви е проблем. Тъй като той се разкача, може да го носите в раницата си, без да се притеснявате, че нещо може да се случи с него, а и дори да го скъсате или изгубите, може да си купите нов и да го смените. Като цяло, мисля, че Logitech Astro A10 е страхотен хедсет за геймъри с ограничен бюджет. Предлага качествен звук, удобна и здрава конструкция, а факта, че наушниците и кабела могат да се сменят, гарантира, че ще може да го ползвате с години. Дизайна му ми харесва страшно много и е супер удобен, особено за хората с по-малки глави. Възглавничките са абсурдно меки
И главата и ушите ми не ме болят дори след 8 часа ползване. Ако търсите надежни слушалки за игри и мултимедиа, Astro A10 са отличен избор и както винаги ще оставя линк откъде може да ги закупите в описанието на този клип и пиннатия коментар. Ако пък вместо хедсет си търсите мишки, ви препоръчвам да гледате ревюто ми на Logitech Pro 2 Lightspeed от удивителната горе вдясно. Благодаря ви, че гледахте и не забравяйте да се абонирате за канала и да ми оставите коментар, ако имате въпроси.